Здравейте и от мен. Както се разбра, работя в областта на клиничното обучение на студентите по ветеринарна медицина. Съответно, презентацията ми ще бъде в тази област, тъй че ще ви върна именно за проблемите, които са свързани с клиничното обучение на студентите по ветеринарна медицина. До известна степен ще разширя и представения материал от колегите от симулационния център в факултета в Стара Загора, тъй като презентацията ми е свързана именно с приложението на различни видове животински модели, макети или симулатори при обучението на студентите по ветеринарна медицина. Използването на животни в обучението по ветеринарна медицина всъщност е в няколко области. Традиционно исторически в предклиничните дисциплини, а именно по физиология, патофизиология и фармакология, се работи с различни видове лабораторни животни основно. Това, разбира се, днес вече се счита за отживелица, никой не ползва тези животни. Използват се видеоматериали, използват се компютърни модели, за да се демонстрират различни видове патологии и така нататък. Другата област, на която всъщност аз искам да акцентирам, това са именно клиничните дисциплини. Те включват пропедевтика на вътрешните болести, където студентите се обучават в начините за извършване на различни манипулации в клиничните методи на изследвания на животните, съответно вътрешни болести, хирургия, акушерство, гинекология, репродукция, паразитология, токсикология и така нататък. Работи се практически с целия спектър животни, от домашни любимци, през различни видове продуктивни животни, диви животни понякога и така нататък. На този слайд бих искал да посоча какви са предимствата и какви са недостатъците при работата с живи животни. Разбира се, извършването на определени манипулации, обучения и така нататък има своите предимства. Те са свързани с изграждане на умения за работа с реални животни в реални условия. Това включва до голяма степен изграждане на умения за подход към болните животни, умения за фиксиране на животните или на части от животните, така че да могат да се извършват определени манипулации безопасно, изграждане на тъканен рефлекс от страна на студентите, умения за извършване, разбира се, на различни манипулации. Но работата с живи животни има безспорно и своите недостатъци. На първо място, ясно е, това е свързано с един допълнителен, понякога доста сериозен стрес върху животните и тяхното травмиране. Нещо, на което трябва да обърнем внимание, е работата с особено продуктивни животни, едри животни, е небезопасна. Студентите все още нямат онези изградени умения, както да предпазват животните, така да предпазват и себе си, възможни са травми. И разбира се, трябва да отчетем и факта за работа много често в неблагоприятни и климатични, и зоохигиенни условия, което също създава известен дискомфорт и понякога дори нарушава практически учебният процес. Какви са възможните алтернативи? Тук, разбира се, когато става дума за клинично обучение, една от широко използваните алтернативи, това е включването на различни видове модели, макети или симулатори на животни, на части от трупа на животните, върху които студентите могат практически абсолютно безопасно да упражняват определени манипулации достатъчно на брой пъти, така че те да изградат умения, които биха им били необходими за първия ден на тяхната работа след дипломирането или така наречените Day One Skills.
Разбира се, изключително неприятно е, когато един студент не е овладял определена манипулация и му се налага в първия си или в следващите работни дни да работи с пациент и да изпитва неудобство и затруднения от подобен тип манипулации. Всички знаят за какво говоря. И така, аз бих искал да уточня, че нямам персонален опит с използването на подобни макети. В нашия факултет ние имаме ограничен набор от подобни макети, 2 или 3 на брой, но тук бих искал по-скоро да покажа възможностите, които се предлагат в тази посока. Ще покажа някои от най-често използваните модели или макети. Ето тук е представен един макет на куче, който предлага абсолютно небезопасно студентите да упражняват уменията си по десмургия, т.е. по поставяне на различни типове бандажи и превръзки на животните. Един друг симулатор, който е предназначен за една от най-елементарните операции, които се провеждат в медицината изобщо, а именно за упражнения на мускулни и подхожни инжекции. Тук ще се отклоня малко и ще разкажа един случай. Преди години, когато бях студент, имаше, знаете, в нашата страна често възникват такива ситуации на протести. Подобни протести се провеждаха и в нашия университет. Ние бяхме студенти в 3-4 курс вече. И една от претенциите към нашите преподаватели беше, че в такъв напреднал стадий на обучение ние все още не сме стигнали до момента да поставим първата си инжекция. При което един от преподавателите ни обясни, че инжекцията не е проста работа, това е кръвна операция. Тоест, ето именно на това искам да акцентирам и тук. Изглежда наистина елементарна, но студентите често срещат затруднения при една такава елементарна манипулация. Всеки от нас е бил инжектиран веднъж или по няколко пъти поне в живота си и знае, че това може да бъде и доста безболезнена манипулация, но може да бъде и доста болезнена манипулация. Тоест, ето на едни такива макети студентите имат възможност да изграждат тъканен рефлекс, да се обучат на това как се манипулира с принцовката, каква е техниката на инжектиране на медикаментите, подкожно или мускулно съответно. Например, една от често срещаните грешки, която студентите допускат, или включително и неопитните лекари, които не са внимавали достатъчно в тези занятия, при подкожни инжекции, особено на животни с по-дълъг косъм, е да инжектират медикамента, всъщност пробивайки кожната гънка от едната страна, да излязат от другата страна на кожната гънка и да инжектират медикамента не подкожно, а на повърхността на кожата. Тоест, изисква се определен брой повторяемост и упражнения, за да се изгради подобен опит. Един друг симулатор, който е също много широко разпространен, той обучава студентите да правят венозни инжекции. Това е симулатор за венепункция специално при куче. Виждате тук и преден крайник, и заден крайник, съответно. Не мога да покажа, но мисля, че някои от венозните си съдове се виждат. Те са доста реалистични и като размери, като текстура, т.е. студентите могат да се ориентират лесно каква е топографията на кръвоносния съд, по какъв начин да ориентират иглата така, че да попаднат в кръвоносния съд, а не да попаднат периферно и да инжектират съответно медикаменти, които са дразнещи и които биха могли да предизвикат тежки тъканни некрози. Разбира се, тази система има възможност да се запълни с симулирана кръв, така че да бъде максимално реалистично упражнението на студентите. Един друг също много често използван симулатор, който помага студентите да се обучават при провеждането на интратрахеална интубация. Друг симулатор, който също е изключително практичен, той е предназначен за оказване на първа помощ. Симулатора е, виждате,
в случая макет на куче, позволява на студентите да се обучават в извършването на механична белодробна вентилация, изкуствено дишане уста-нос. Виждате тук имаме набор от практически сменяеми носове, които биха могли да се използват. Сърдечен масаж, също така венепункция, интратрахеална интубация, множество манипулации биха могли практически безопасно да се упражняват на един такъв модел. Един друг макет, кардиореспираторен макет на куче. Този макет позволява на студентите съвсем реалистично да извършват и да оценяват аускултационната находка при изследването на сърце и на бял дроб. Те могат в реални условия да се научат да разпознават нормалните физиологични сърдечни тонове и различни видове сърдечна патология. Съответно, макета е снабден с сензори, чрез което биха могли да се възпроизвеждат в реално време подобни патологии, екстрасистоли и други. Същото позволява да се извърши по отношение на аускултацията на белодробното поле, съответно да различават нормални физиологични дихателни шумове от патологични такива. Един набор, който позволява на студентите също така да се обучават в кастрацията на мъжки животни, виждате в горният макет, съответно на женски животни, също изключително реалистично, и като топография, когато става дума за кастриране на женски животни, и като консистенция и текстура на органите, което позволява да се изгражда тъканен рефлекс. Преминаваме към други макети, които пък са предназначени за обучение на различни манипулации при едрите животни. Ето тук виждате един макет, който отново позволява на студентите да упражняват различни видове инжекции, мускулни, венозни, подкожни, в случая макет на крава. Когато говорим за едрите животни, и то за едрите преживни животни, трябва да отчетем факта, че това са животни с доста дебела кожа. И първите опити на студентите за мускулни инжекции често са доста неуспешни, тъй като те не успяват да пробият кожата на тези животни. Много често иглата увисва като мартеничка. Така че ето на такива модели, без да се нараняват излишно живи животни, те биха могли най-напред да се запознаят и да свикнат, макар че те са изучавали топографска анатомия, но реално, в реални условия на реален пациент много често се променя топографията, когато животните се движат. Така че тук е изобразено както югуларната вена, така и полето, в което се извършват съответно мускулни и подкожни инжекции, и това позволява извършване на такива манипулации. Тук, разбира се, виждате отново един набор от уши, които са сменяеми. Те могат да се обучават и при поставянето на различни видове импланти, ушни марки на животните и така нататък. Манипулации, които са непрекъснато се извършват в реалната практика. Това е симулатора, специално пък за венепункция при крава. Един друг модел, който също намира много широко приложение, това е гинекологичният модел, в случая отново на крава. Тук виждате този макет, в който са поместени репродуктивните органи на животното, маточни рога. Те могат да бъдат сменяеми и да бъдат в различен стадий на бременност, така че тези, които не са запознати, ректалното изследване всъщност при едрите животни много често се използва за диагностика на бременността.
Ето по този начин те биха могли да се обучават и да различават различните стадии. Яйчници с фоликули също могат да се прикрепят в различен стадий на зреене, обучават се в различаването на жълти тела от съответно яйчниковите фоликули в напълно безопасни условия при модели, които са пълноразмерни. Ето ви друг един отново пълноразмерен модел на холштайн-фризийска крава, който пък помага на студентите в обучението на акушерската помощ. Нещо, което е много чест проблем при едрите животни. Тук могат да бъдат симулирани различни форми на трудни раждания, при което студентите да се обучават в различните начини на вправяне на плода и неговото съответно разраждане. Аналогични модели на тези, които демонстрирахме при говедата, има съответно разработени за коне. Един друг модел, който може да се използва за мускулна и за венозна инжекция при коне. Тази глава всъщност е част от един пълноразмерен модел на кон, който пък може би да се използва за обучението на диагностиката на различни видове колики при конете, една от най-честите и тежки, за съжаление, често фатална патология при конете. Тук в коремната кухина отново са разположени органите на гастроинтестиналния тракт, далак, бъбреци, репродуктивните органи и дават възможност на студентите да изграждат умения, да изграждат усет и познание за топографията на различните органи, така че да се ориентират максимално лесно. Същият гинекологичен макет, който е сходен на този, който демонстрирахме при говедата, е на разположение и по отношение на конете. Един макет, който пък се използва за обучение на студентите за въвеждане на назогастрални сонди, една много често използвана манипулация при конете, която отново е във връзка с лечението на различните видове гастроинтестинални заболявания, колики, използва се за въвеждане перорално на различни видове медикаменти, течности, разтвори за рехидратация и така нататък, позволява отново безопасно да се обучават в тази техника. И накрая всъщност приключвам с нещо, което е, така да се каже, моя мечта. Аз се занимавам от доста години, т.е. вълнувам се от тези проблеми и бих искал в нашия факултет също да разполагам с една такава оборудвана лаборатория с различни макети, в които студентите да могат да се упражняват на всички тези умения. Това не само ще спести стреса по отношение на животните и травмите, но до голяма степен би могло да спести и разходи, които са свързани с провеждането на изнесени занимания в фермите, работата в неблагоприятни условия и в този дух проблеми, които възникват. Благодаря много за вниманието.